Здравейте, приятели! Ще ви покажа осветлението на таблото и всичко около него. Автомобилът е Opel Vectra B. Никак не е зле за автомобил от 90-те. Когато станах собственик на този Opel и ми се наложи веднъж да пътувам през нощта, ми направи впечатление, че таблото е наполовина осветено, а бутоните наоколо изобщо. Трябваше с напипване в пълното да ги откривам. Та един ден се захванах, вдъхновен, собственоръчно, с голямо желание, успях да си възстановя осветлението в купето. Използвах светодиоди с широк угъл на светене за по-пълно и равномерно осветяване на изображенията на самите бутони. Крайният резултат, както виждате, е впечатляващ. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!